Не го стягай много, не го стягай много. Ай, честито. Аз ли да отивам в кепчето? Снима ли ма, Ема? Ела да видиш. Тя снима, червена точка има. Има, ма мига. Не те, да. Снимай, ай. Той че очита си Ма гледай, тъй целия да го фащаш. Целия много далеч. Аз фащам него, пък не фащам върха на въдицата, как са го гъва. Ала, Тома. Внимавай вече, абе, не дей те дърпа бе, човек. Там ли? Абе, какво правиш бе, майка му, бе? Тя сама се щупи, бе, човек. Тя се откачи, тя не се щупила ми цяла на 2 часа. Тя ще дойде. Ма не може такова. Сега чувство, че се е закачило някъде. Давай, давай, набирай. Набирай. Абе, няма, то се закачи някъде. Защото то не мърда, човек. Аз вариш и не мърда. Закачи се някъде. Влез се вземи върха на въдицата. Дете ги е такова. Влез зимито и... То не става нищо вече. Не става. Що да не става?